Тигри, здравейте тигри, аз съм Тигъра БГ. И в момента ще ви покажа как да си изтеглите Minecraft PS за тия, които не знаят. Знам, че някои знаете, но покажам за тия начинаещите, които може би не знаят. Така, влизате в Google. Чакам да им се пусне. Така. И опа, аз тук си изтеглих приложението. По-скоро от Google Play, но аз видях приложението по нея. Така. Тук пишете Aptoide. Ето. Така. Натискате Aptoide тук. Затварям го това. Виждате. И виждате тук пише Install Aptoide. Aptoide, да, и Aptoide. Натискате ОК, но на мен ми е тъй. Така че на вас ще ви е горе. Натискам замяна на файл. Изтрил съм на Aptoide, за да ви покажа напълно как са тегли Minecraft, за да не съм от начинаещи хора, които само казват само казват, не показват. Ето, изтеглянето завърши, натискам върху там където пише изтеглянето завърши, натискате после инсталиране. Чакате, там ви пише, нали така, тук пише инсталиране. Чакате. Първо ще трябва да питате там за някакви модификации, за тия, които не са сигурно нагласили или за първи път теглят нещо от интернет. Така, натискате готово. Така, след това чакам малко, защото аз снимам в момента и ме лаги, нали. Махам тия работи, няма махам това. Ще е приложението, с което снимам. Така. След това влизате и виждате приложението. Натискате приложението. След това натискате горе вдясно Skip. На търсачката пишете Minecraft. Minecraft P натискате. Ще излезе. И давате надолу, докато не видите това. Натискате Search Other Store и ви отваря Google. След това чакате малко, докато ви зареди. Не знам. Ми е по-бавно, нали, защото ви казах, че снимам. Така, чайте да се премахна тук на приложение. Не приложение, но един сайт. И ето виждате първата версия, дето е с една отметка. Става и втората, но аз препоръчвам по-новата версия. Сега ще ви кажа коя е по-нова. Това е 0.9.5. Това е стара версия. Връщаме се. Втората може да е по-нова, така че ние ще изтеглим, ако е по-нова. Ако е по-стара, да. По-стара е. Ние няма да я теглим. Така че ще теглите първата. Зависи на вас, може да ви е различно, но на мен се ми е така. И натискате Install. Install, така. Добре. След това на вас ще заредим. И ще излезе това, натискате ОК. С това ще излезе това, натискате отказ. И чакате Minecraft Pocket Edition ви се тегля. Нали, чакате малко време и се отваря ето това. Натискате инсталиране. Така, малко аз ще чакам. И натискате готово. След това излизате от тук, нали, махца. И виждате Minecraft P. Пускате я. Както аз в момента я пускам. Опа, оригнах се. Не знам дали го чуете. И съм си изтеглил мапове. Вие може да се направите с него. Create World.
Зареждай. Та след това не знам защо на мен ми е толкова голямо това. Трябва да намаля от настройки. Options. Да, аз преди бях снимал и сега бях кръстил ванката. За това ще го изтрия и ще се кръстя. Чигър. БГ. Така. След това, не знам дали е от тук. Явим. Nope. Не те. На мен така... Опа, някакъв текстчър пак, дето преди съм теглил. Май е станал. Опа, това е колко да ми е бързото, това е виждате. What? Текстчър пак някой или бък. От хора? От. Добре, не знам. Дали това е текстчър пак. Но на вас няма да ви е така, на мен, защото там съм преди са правих да прави не текстчър пак. И ще оправя това някой път и ще оцелявам, като снимам. Благодаря на тия, които гледаха този клип. Надявам се да им е харесал. Аз бях Тигър БГ и това беше всичко от